Майка му го будеше, майка му любеше, дядо му го любеше. Не липсва ли някой тук сега? Не, Люля, няма ли някой да ни тук? Люлка джията го няма. Люлка джията, че кой е Люля? Люлка джията. Виж кой гаваят, Пенка? Люлка джия. Люлка джия, колко ти искаш? Пъти на път. Дай да стана. На пътя под път. Айде. Понеже нямаше апаратите тук, сега точили апаратите, дето го правят. Апаратите вече идва. Ще няма. Обаче Имаш ли? нямаме яйце, защо не сте дали яйце? Намивката, дай го. Виж какво прави. Едно се пада ли ма бе? Да. Люли, снахичко. Ели си гайлето. Дай ги, аз ще го взимам в жени. Да вземеш и баба си. Дай ще дете да го видим. Да вземеш баба си. Кой беше? Как да откаже човек? Имахте ли му за яйце? Да. Айде стига, айде следващия. Намалявайте. Полека, Мариан, трябва да смъква и война си. Аз ще ма смъква аз. Тя не е малко. Ченцето. Леля, сви си колената, стисни. Така. Той е малък чалъм. Как? Кой се е влял много години, знае как става номер. Тя майка така колко те е люляла, стига. Мисля лицето ли? То ясно ще. Да? Ще фръкна, бе. Не бой се. Ще фръкна, бе, вика. Ще газда тъй се. Писано, ела да се залюлеем писано. Сузана се ме вляла на така сълка. За Гергьовден. Виждам го. Ама Дето да се види, Те де? бремени се няма да стоят. Не, те няма. Нямам кипка здрава си, майка въд стичай. То няма да Няма прави. здравето дома. Аз съм много неглиже сравнение. Аз между младите хора много добре се изглеждам. Няма здравето ми се нагласила. Да, те за него. При млади хора много добре се изглеждам. Дегай, дегай. Дигай, Марянчо да дига. Дай. Дигай. О, не мое. Тей, дърпа Дигай, не фащай я, Марянчо. Дай столчето ми Дай дай. столчето. Свека да каже стол. Ма за бабите да. Не за млади. Не ги сваля всички баби, някой може да те Само за да баби. Ще видите сега, апарати. Наблизо. Та Люлка да жука канзева. Ти се писа внимателно. Ева, откъде. Виж се. Къде са на стола? Така настанете ме като потикалка ручка. Дай баба Мирана. Чакай стола. Чакай се, готова ли си? Чакай. Давай. Ай, стола! Айде, Снимайте, докато не е почнало много на снимка. Чакай, Бега. гледа се. Баба се люлее. Аз от цял живот е люли да може света. Баба сипай. Агнето же стига си са люляла. Не изкива бързо, не бой се, то до утре за разпа, първо от него ще бъде толкова. Не да обърни, ма. Ти го обърна. То здраво, то ходиха чупи. То тука, че не се чупи. И борека ли? Покачва. Така че. То хубава работа. Ти няма да разговаряш руката и ти не забрави. Що гледате? Разчекат леж бат Марино, не бяха по-млади. Колкото отива да женате, той леж бат Мария. Ама тя му... Тора. Втора, Сега че има много хора да се залюляват. Следваш номер. Точно. Външнеска стола. Затва. Чакай. Виж ли, чакай. Нека спре луката, влизали с тях. Как спира спирачка на въжета? Ай как? Ай, ба, Пенке. Има и други не са се видяли. Чакай сега. Дай етето на война. Няма, кой не се люля. Ще искаш ли столче? Реши това. Ко? Еко, напред. Дъската. Скъда, добре тя. Естествено, естествено. Запия малко. Пусни я. Е, така едно време правихме.
Ти Василев да види. Ти Василев да види. Наляво, Люш надясно. Какво ти, Василе? Да видите, да видите. Опа! Как влизаш пред кабинета, па се влез на люката. Айде стига толкова, че има и други шести няги. Окей, аз. Леко да не удари. Дай напред. Няма страшно. Останаха Марианчо, не се люлява. Айде, мъжете. Ай, Марианчо. Марианчо. То ми стана топло на човекът, не се люлял скоро. Та сега се да ни Мерси, люли. мерси, Трябваше да. като кусим и да рече. Още заранта, по руса да се обадиш да дойде. Той не вижда си на крака. Та сега да ни люли, като кусим да беше казал. А лягайте сега. Чекай, и го паща сега. Виж на едно място и какво стане. Защото токът на чисто. Давай да отидем. Яйцето да се види, яйцето. Марианчо. А, така. Станчо, клип ли правиш ти? А? Колко ще се люляли? Люлка и у дома се правеше вече, като жени. Мъжлата идеше да се люляли. Клона удържа. Да, щом ще мама да Виж, ще тества ли клона? Айде следващия. Пак после пак ще ули. Сплемете малкия, слемнете от люлката да нам падне. Ай, Станчо, давай. Дай паузата. Давай ти. Айде. Кой ще ме дига? Не обича си. Дайте му столчето да се каче. Фини си чапни, Чакай, стига. чакай, цветето и яйцето. Цветето. Махнете Айде да се здрав. шапка си за сенче ушите. Очите си за сенче. Шапката си за сенче ушите. Аз служи, ама на Ой, че му блести Дай, теми. добре. Много ми свети фара. А, ето че. И те скъпи тук, и те ги Си краката. Си краката. Си, а, така. Как няма да ти жив? Да е жив и здрав. Да си ги носи, като си ги има. А, фанахте екстра. Браво, добре. Айде, Мончо. Котки ти за агнето, котки ти за агнето. Тук смеете, вие как Никой не да мърда. те не смеят да дойдат. Ай, Станчо. Ам дядо Галя го сне. Някой да го махне. Бутам ли малко? Бутай го. Ще паднеш. Отиде ми китката. Китката, Елка, дай китката. Става вече, какво да ги слагам. Дай ми шапката. Домати, Или покупай, да махаме фанала и. Трябва да има. всичко са. Вако се люли. Ако се люле. Дядо го люле. Дядо го люле. Даже и му пее. И му пее. Аз тук му изкарам още Светле. един почивка, бе. Хотлишките баби направо. Се получи сега. Ай, стига. Айде да лежи. Дядо Добре, се люле. Дядо се люле. Го люле. Го люле. Станчо го люлее, ала не му пее. Айде, опа.